Много е смешно. Българи как мислят, че печатат зелени карти. Знаете ли, имам може би 10 на 15 приятела, всичките от тях, които са талантливи или умни, успяха да спечелят зелени карти. Това се нарича според мен просто купуване на мозъци. Отиваш там различно умен, като в казармата, и просто след половин година си тъп като всички останали американци. Знаете ли, че те примерно не знаят коя е първата американска приказка, не знаят кой им е бил четвъртия или петия президент, но са щастливи, защото икономически са независими. Всичко е на кредит, не става въпрос за картите. Примерно там отиваш и веднага ти дават къща. Изплащаш цял живот, но ти не усещаш, че изплащаш и мислиш, че си на страшна далавера. Изобщо жалко е да се напуска държавата в името на American Dream. Айде, няма нужда, дето му викат хората от Трънско. Сега обаче няма да обсъждаме американците, защото те си живеят своя щастлив живот и доста мои приятели се подлъгаха и отидоха там. Спечелил зелена карта. Как си спечелил, бе, браче? Ще отидеш там и ще измучат мозъка, колкото им трябва, за да направят пари и край. Ще те посадят в една къща с наръчността на дебелата трътка, която си взел за жена. Она ще делка салата и ти ще бъдеш страшно щастлив, че примерно Стоичков играе там и от време на време ще кажат България. Ей, голямо щастие. И аз си стойте тук, стойте си на мястото, където сте се родили и посадили с онази велика важност да живеем и да... Майде, пак ще дадат избори, пак ще отидете да гласувате, пак ще изберете несполучливия човек. Хубавото на малките градове е, че всичко се вижда и когато човек сбърка, после поправя грешката си и дано най-сетне нещо се оправи в тази държава, но няма да се оправи. Единственото ни спасение или единственият ни изход е да се правим, че не забелязваме и толкова. Да, обаче ако хванеш жена си, не мога да се направиш, че не виждаш, но ние се правим. Абе, мухлювци сме всичките, мяйте. Честно казано, по-добре да не говорим на сериозни теми, защото е много тъжно. А най-тъжно е, когато имаме някакъв повод за веселие. Виждали ли сте как протича един така наречен оркетър, срещат се, стоят сериозно, напиват се, следва момента на кършикорението, обикновено свързан с чалгата, която уж никой не обича. След това всички се напиват и, както на циганска сватба, почват пренията, може някой с някой да се сбие, разделят се и на другия ден отново. Чакаме поредния банкет, за да се повтори сценарият със страшна сила. Тъжно, но това е нашата действителност. Прилича ми малко на кавър целия живот. Имам чувство, нали знаете дежавиото какво е, вече видяното. От време на време имам чувство, че ми се повтарят епизоди, които съм преживял, но странно винаги всеки следващ епизод, който ми се струва вече изживян, е все по-в черните краски на песимизма. Нали се сещате, дето двама говорили и ни казва, толкова е лошо, брат, че по-лошо не може да стане. А оптимистът казал, може и по-лошо. Ето ви сега един кавър, който заслужава внимание. Gimme All Your Lovin'. Става въпрос за Зизи Топ. Ами така е. Момиченцето, дето пее, не могло да направи собствена песен, фанала дядовците с бърдите от Зизи Топ и тя да намаже покрай славата им. Говори за Зизи Топ и е написало песента на свое име. Все едно аз сега като говоря за Зизи Топ и да обявя, да издам една песен, в която Зизи Топ тече отзад, пък аз си говоря отгоре. Няма значение. Следващото парче, което ще чуем, е от онази поредица, която винаги съм казал, че не мога да понасям някой да ми се кара, особено ако е негър. Знаете, чатара, патара и ние им пляскаме и им купуваме плочите, но има ритъм в бързия речетатив и тази скорострелност на приказването. Спомням си преди години, когато за първи път се появи първия рапъл клап. Усещате ли се на джоба там? Clap your hands, everybody, clap your hands. Ей, страшен кеф беше, но после много взеха да се карат тия негри и може би затова аз заведих някаква такава непоносимост към рапа. Фънка много го обичам и не крия пристрастеността си към него. Понеже в началото ви заговорих за групата D2 и си спомних как с Дичо работихме в Стъргалото, сега ще ви разкажа една много смешна история. Тя всъщност не е смешна, е поучителна. Имаше промоция на, мисля, че беше уискито Паспорт. Точно така, знаете, че Паспорт организират всяка година един конкурс с предизвестен край. Знае се кой ще спечели първо, второ, трето място, защото става въпрос за пари. Всичко, което е в България е опоручено, но няма значение. Та значи стоим в въпросната кръчма в Стъргалото и понеже те дават безплатно уиски, аз като един нормален българин си сипах. Обаче си сипах цяла халба. Хем да изглежда като бира, защото нали, аз не пия уиски, хем си пия. И идва един мой приятел Митко Южняка, в София има една кръчма в Южния парк, Южняка се казва, тя е негова. Идва Митенцето и казва, Кембъл, ти нали не пиеше бира, бе? Викам, това не е бира, бе, това е уиски. Па много си сипа, бе. Как ти се откъснал душиците? Викаме, нали е промоция без пари. Вика, успокои се той, че не съм се набутал. Ясно. После помисли малко и вика, жена си на тия години, викам, що бе, той вика, ми цял живот промоция.
Защото нали всеки черпим, нали, все им купуваме кебабчета, те гнетят се без пари, всеки возим с колите. Да, цял живот промоция. Сега съм ви избрал на песен, в която ще ви се поскарат малко, обаче вие не се плашете, да има страшно. И Cold Medina. Да не сте само зодия близнаци като мен и да не знаете какво искате от този свят. В петък в телевизията, в която работя, има едно много хубаво русо момиченце. Мечтата на поета Русо с сини очички. И харесах си го. Аз много отдавна, още като го зърнах за първи път, още преди да те видя, теб аз обичах по телевизия, по телепатия. Много си я харесах, обаче един колега там, оператор, вика, не закача, вика, тази жена има 2 деца. Вика, язък. Защото аз съм възпитан в един много старомоден такъв романтичен стил. Не са ме възпитавали родители или баби и дядовци, просто самичък съм възпитан така. Примерно, ако една жена има мъж, приятел, любовник, дори да не го познавам, аз никога не бих могъл да се спусна там. Не мога, бе, нещо ми се обръща в душата. Не мога наистина. Абе, ако бяха всички мъже като мен, ще да е песен. В същото време съм страшен темерут с моите любовници, просто да не си ми любовница, право ги побърквам. Безропотно послушание, както кучето. Например, кучето трябва да бъде възпитано така, аз гледам само немски овчарки, да ходи до теб без каишка, какво като е разгонено. До теб без каишка, няма нужда да й говориш, няма нужда да й се караш, до теб една крачка спреш, тя спира, тръгнеш, тръгва. Дръж, държи, пази, стой тук, чакай. Безстрахотно си възпитавам кучетата и жените. В същото време се грижа за тях. Разбира се, че трябва да се грижа за тях, след като искаш толкова послушание, трябва по някакъв начин да си изплатиш послушанието. Ще купуваш, ще водиш където иска, на кучето си купуваш само хубава храна и така нататък. Но каква ми е идеята? Значи петък аз си харесвам това момиченце и взех да се случа като един водорасък, защото се оказа, аз се питах, имаш ли мъж, бе? Нямам. Излъгаха ме ми деца. Какви деца, вика, да, съм малка. И аз хоп и се залепих като една гербова марка и взех да се случа, ръце целувам, мазник същински, дето гледа с поглед свински. Мазних се, вика, майде до вечера ще дойда да те взема. Вика, къде ще дойдеш да ме вземеш? Вика, ще дойда да те взема аз, нали, в окня, ще с колата. Тя вика, аз имам кола. Вика, нищо беше оставим колата в вас. Аз така, нали знаете мъжовете колко са смешни, като вземат да се тургат на някаква женица. Мазни, се good morning, викат се пари искат. И телефонът звъни, но днес като че ли мен няма да успяваме да сторим връзка с вас. 601-130 е той. И какъв е хит? И се разбрахме да извънна при вечер. Направо, много рядко ми се случва толкова много да харесам някоя женица, че чак да ми се свие корема. По принцип аз така преценявам дали нещо ми е харесва. Пълно очила. Влизаш в магазина, ако не ме заболи корема, значи нито маратонките, нито очилата, нито колата толкова ми харесват. Ама заболи ли ме корема, значи край, това нещо трябва да е мое. А тази само като си, корема, прималян. Уметнаха ми коленете и мартинките също. И викам, не, тази е страхотна и петък вечер, нали, денят, в който човек си позволява да отпусне душица. Викаме, сега ще стане. Между другото, трябва да ме светнете какво правите в петък, като в Перник. Сигурен съм, че измисляте много хубави забавления. Но, и звъня и аз към 5 часа. Тя и звъни ми след малко, защото сега съм на едно съвещание. Към добре, звъна след половин час и тя казва, аз вече се прибрах. Аз викам, добре, имах малко работа там с един приятел, търсихме музика за колата му и се мутаем там да избираме разни стъпала, боксове, холони и така нататък. И аз си казвам, ще ти звъна след 15 минути. И ми е весело, щастливо, викам, имало Господ на овой бели свет, нема, нека и се роди, щастлив. Звъни след 15 минути, вече трети път. И тя вика, знаеш, аз размислих, имам работа, утре имам предаване в 9 часа, нали ви казах, тя колежка, трябва да си подготвя темите, да си опиша материали. Значи, не мога да ви опиша. Седно, като една сутрин, дето ставам и влизам в банята, аз първо си мия зъбите и после се къпа. Обаче пускам това и съм забравил душа пуснати за студено. Люс, лелей! По същия начин се почувствах. И си викам, Боже Господи, защо бе? Още първият път, като се разбрах нея, защо не отидох да я хвана за ръката, дето така е бах олигавал, така ми целувах ръцете. И я завлечи някъде, момичето е съгласно, ама не, се правим отворен. Хак ми е, бе, така е, защото се правим много отворен. Затова ви казвам, да не сте близнати като мен, просто не знаеш какво искаш. И сега се чува дали да извън на своя божа работа. Тя сигурно ще ме отреже вече, ама така е. Той в края на краищата, айде, безумен, аз света презирах и чувства си в калта овирах, дето казваше Ботев. Не има нужда за 2 пръста намочено месо, си толкова да си унижаваш самодостоинството.
Ще ме моли тя, ще видиш, ти не понимаеш. Това ще видиш, ти не понимаеш, ще се чуда дали да ви го разказвам. Това е като бях на един международен лагер в Кранево. Не знам дали съм ви казал, съм музикант. И международния лагер в Кранево свирехме. Тогава нямаше такива кастофони, магнетофони, имаше магнетофони, моно. И там отивахме и свирихме кавари. Мале какъв английски съм праскал, това нещо съм го разказвал в ефир. Примерно, знаете ли Маракеш? Знаете ли как се пее ориенталския Маракеш? Сега ще ви го изпея. Нищо общо няма с английски, обаче той е така. Бембери стойче, найкен зисте салам, Afrenam fleden black and levis and the end. I love you, my canal, every video. Oh Marrakesh, oh Marrakesh,